Каза другите пичове. Искам да видите само коста. 200 драфта. Буквално стана бък в системата. И ми даде 200 драфта. Вау! Просто вау. Вау. Просто вау, човек. Факто. О, късието тук може да ми даде. Добре. Локаут. Вау. Между другото, ако искате още подобни пак опанинци, абонирайте се. 115. Вау. 200 драфта. Искам Кевин Де Бройне, човек. Кевин Де Бройне. Кевин. Лавбек. Вау, 200 драфта ми даде, буквално стана бък в самата игра. И ми даде 200 драфта, човек. Полша, към. Вау. Аз не знам какво да кажа, човек. Просто вау. 200 драфта ми даде. Аре, дай ми Кевин Де Бройне, бе. Кевин Де Бройне. Не. Какви сте вие, бе? Аре, ви искам Кевин Де Бройне. Не, пичо. Аз буквално не знам какво да кажа. Белгия. Към. 200 драфта. Между другото, знаете ли какво? Трябва да видя... Не знам със звук ли съм. Надявам се, че съм със звук. Вау. 200 драфта, човек. Последен път го отворя. Аре, бе. Добре. Знаете ли за какво е време? Време е... да вземеме... новия ни вратар. Човек, буквално стана бък в играта. Даде 200 драфта. Аре, бе. О, тук има нещо. Себе. Ало. Добре. Локаут. Стига, бе, какъв е ужасен късмет. Не, това не е реално. Последни 10. Вау. Мен ми трябват още 50. Къде да ги отворим? Тук нещо ми трябва. Тук... Уишфиго. Искам Кевин Де Бройне, човек. Брат, буквално стана
пък в живота играй ми даде 200 драфта. Нищо няма да даде. Човек, отваряме 10. Моля ти се нещо. Моля те. Норвегия. Лавбек. Хиро. 116. Скипваме. Пак нищо няма да даде. Последен път вече, наистина. Аре, моля те. Човек, Дудек. By the way. Даде ми Дудек. Добре. Аре, тук ще отваряме. Локал. Испания. Дафнит. Грималдо. Уау, също не мога повярвам как ми даде 200 драфта, човек. Тук мога да ми даде 117 къси имам. Кой си ти, бе? CTM? Някаква просто 115. Добре, аре, дай ми от тук виж фила поне. Аре, ще отваряме един по един, че останаха само 27 драфта. Вау, човек, това беше бахтия килпанинг. Иначе... Но що свърших толкова бързо тези футболисти? Имаше шанс да ми даде... Вижте се, тук отгоре, ако не ти излиза това, значи 20. Добре, тук има шанс. Кам. Yes! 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 Два пъти! Два пъти, човек. Вау! Добре. Тук оста само да ми даде Кевин Де Бройн. Нищо няма да ми даде. Алапа. Топ. Чакайте малко. Въпросът е да го направим ли това Федерико Валверде? Мисля, че си заслужава. Така. Само това ми трябва. Че да си взема новия ни супер мощен, хубав Куртуа. Добре. Още не мога да повярвам как ми даде 200 драфт. Човек, аре. Що нищо не даваш? Между другото, те тук ми даде... Чакайте малко си. Имаме Wishfield. Имаме какво ли не, човек. Куртуа, Дудек. Не знам какво да кажа, човек. Просто е Куртуа или Дудек.
Куртуа според мен ще прави по-хубави спасявания. Нямаме ранка точки, човек. Въпросът е Куртуа или Тотек. Това е голям въпрос. Така, ще играем с Камо. Така. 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 И така. Се тая. Вау. Вау. Нека да си трансфернаме точките на новите попълнения. Какво? О, имах 15 000 вече. Какво? Какво е това, бе? Какво се случи с FIFA? Добре, да трябва да се купим няколко хиляди точки. Така. Обаче аз още мога да поема как ми даде 200. Вау. Просто вау. Аз не мога да повярвам. Въпросът е дали ако минем още една мисия, не мога да свършим. От тук ми го даде човек. Дуел Мастър. Това тук го минахме, бе. Все тая. Вау. Я колко 117 км, by the way. Чайте бе, така веднъж. Просто това ми как даде 200 драфта. Пишете в коментарите колко е Аватар.
Ама без да искам дадох Николов. Май да. Има ли нещо три да полуе? Е, 9-9 плюс е, човек. Тебе да имаме кеф. Така да, сета. Вау. Не знам какво да кажа. Но, да. Освен да кажа, че това беше пълно лудо. Друго не знам. Освен, че тук трябва да пофармя малко такива точки. Малко. Е така. Но вау, 200 драфта, човек. Молих се да Кевин да пройне. Но сета. Добре, толкова би трябва да ми стигат. Така. Хоп. Хоп. Супер. И какво? Имаме Wish Figo. Но ми трябва една стоиш. Може би имам да са най-малките ми проблеми. Или ще там Куртуа. И ще се оставим с Дудек. Или не знам. Вау, колко много фолдър, човек. Факт, ако ги дам всички, получавам 195. Такива точки. Които за какво ли ще ги пръсна? Няма за какво. Искам само да си им, да вземем и това е. Добре да е мани това. Дайте ходим да играем, човек, мани. Вау, какъв отпор направихме, човек. Просто вау.